Първо, хвала на изузетна публика, коя е на фестивал. Хвала на свои организатори от община Пир, от Дом Култура Пир. Хвала на Борко Стоянович, за то, що е направил себе да бъде ансамбъл Тракия други път на гастрол в Пирот. Все е било леко. И ако каже Бог, може да бъде и четвърти път, и пети път на ансамбъл Тракия. Така сте били преди? Бил сме преди 10 години. Преди 10? Преди 10 години. Играли на... Господин е играл, значи, 2006 година. Да. И ако каже Бог, и други път. Све изузетно. Всичко хубаво. Един скромен подарък от аз.